Здравейте, хора! Как беше? Little Lizzy съм. Тя е братовчетка ми, а пък ако не ме познава, че аз съм Виктор Джутя и ВВ5. Който ме знае, съм си готин. И тя сега играе. Да, тя е в други времена. И ето казах, да направим сървър. Говорих Little беше в ония клип. Първия ли кой беше? И чакай. И после други дни или не знам аз кога, понеделник или днеска, можем да правим, аз да правя клип, ама не най-малко в сървърта. И така. И стига толкова и нека да започва. И кой строиш? И каква къща? Някаква. Тя ще строи някаква къща. Ти си момче, знам, че не харесваш розово, ама не пука. Не ми пука. Защото винаги побеждавам и вече ми стана скучно. Добре. Емо, ако гледаш този клип, да знаеш, че съм шния. Да, Емо ми е брат и Виктор направо е обсетен с него. Казвам Сутаняк. Някой път. Защото сте го казвам някой път. Истинския Сутаняк. И ти казваш, че да, видях ги да правя имаме много време. Като гледам почти стигна. Да. Там може 5 минути. Да. Ама, този клип ще е вторият на Ния. О, не. Тя ще казва Ния. А моето си идва от Виктор. Това не е го. Абе, карай по-къде. Не е онова нечанка. Къде с него трябва да енчанкаш. Не, това не е енчанка с него. Не е енчанка с него. Това където трябваше и чрез. Произнасяш го грешно. Как? Енчанчик. Някои клипове, аз ще говоря на... Да. И ще стане направо смешно. Ето. Знаете, сега с хищни играя. Да. Каква е тази къща? Омага. Омага. Защо казваш това? Старо.
Мачина Survival ли си? Да. Виж диаманти. Как изглеждат. Един път мач Crash Play играеше... Кой знае Crash Play? Един път той мач играеше... Защото в такъв мод играеха, само че той беше на комп. Както казах, някой път ме разснима в и не забравяйте, че сме братовчеди. Мечта да кажеш кои са братовчети. Да, бе си. Ние ме братовчетства. Ти ай ния. Имам ли честове? Дай. Чакай. Амал. Трябва да го търся. Как изглежда този чест, бе? Иго. Какво е това? Лоза. За тези времена. Кой е това пиешко месо? Това е... Това са... Такова. И това е Имаш кол. необработен. Знам. О, маде, това нещо много ми е приятно. Слагам го тук. Добре. Моите клипове ги правя по 11 минути. Там. 11 минути, много малко. Аз ги правя по поне 15 минути. Shadow Hig ги прави по 20. Това съм нормално. А първият ми клип беше 3 минути. 3 минути? Колко е артистична. Не, наистина. Нормалната не е така готина. Да. Нормалната е тъпа. Сега тази къща не знам изобщо с какво ще довърши. Ама, май... Не нападна училище. Аре, ние имаме 14 минути. Отпочва. И някой го се пита от кой град сме, ние сме от Бургас. И учим в СО Свети Кирил Методиев. На тях кой им пука? Кой им казва? Това не е важно. Някой, който не гледа само да учи там или да учи още. Да, знам. Чакай да завихме грешния път. Сериозно ли? Тина! Ой. Не там се завиваш. Майне. Клипа е още 3 минути до там да стане. Ай спрече на светофара. Спри. Да светне червено. Свиния червено. О! Не! Да, светне червено. Добре да погледна къщата. Аз на таблета съм правил някакви недостъргачи на не там, не на 20 етажа. Те съм правил. Ще да стане. И познай колко етажа да съм добраха.
Той Много беше много. На ти блока ли го правиш? Не. На 4 е по-добре, защото можеш да скачаш. Не, правиш го на 20. Падни къща, това е. Не бе, стаята. На 3-4. По-добре на 4, защото нали не можеш да скачаш, ако е на 3. Не можеш. Не може. Геройча, две блокчета. Да, ма като скочиш, да се удриш в тавана. Искам да скочи напълно. Иначе се удриш в тавана. Не, просто искам да скачам. Да. Ама има една версия в Майнкрафт, където на дървото листата се движат. Да, знам го. Да, аз съм го имала. Аз съм играла това. Измежно. Аз съм Това трябва да се тръгне. Интересно. Сега съм коня тази дупка. ти чак вид на Шестигарната карта. добре, само че Давай. добре. Това ще бъде целият крив. Аз бях Виктор Плей. Не Виктор Плей, а там значи името. Няма да ви харесва този клип, абонирайте се за нея. Мен, кой да не следи. Чао.